Да решим няколко задачи с разпределителното свойство. Разпределителното свойство ни напомня, че ако имаме да речем А по Б плюс С в скоби, трябва да умножим А с това, което е в скобите. Трябва да умножим А из двете числа. Това ще бъде равно на АБ плюс АС. Няма да бъде А по Б плюс С. Това е напълно логично. Нека ви дам пример. Имаме 5 по 3 плюс 7 в скоби. Ако го сметнете по реда на действието, ще разберете, че това е 5 по 10. Това е 5 по 10, което е равно на 50. И ние знаем, че това е правилният отговор. Сега използвайте разпределителното свойство. Това ще бъде равно на 5 по 3, което е 15, плюс 5 по 7, което е 35. И 15 плюс 35 определено е равно на 50. Ако бяхте умножили само 5 по 3, щяхте да имате 15, прибавяме към него 7 и щяхме да имаме грешен отговор. Нека да приложим това при няколко от тези примерни задачи. Да започнем с А. Имаме 1 втора по х минус y в скоби минус 4. Ще умножим с 1 втора и двете. Значи ще стане 1 втора х минус 1 втора y минус 4. И край. Да направим С. Имаме 6 плюс х минус 5 в скоби плюс 7. Тук даже няма разпределително свойство. Можем просто да премахнем скобите. 6 плюс това, което си остава същото. 6 плюс х минус 5 плюс 7. Или може като това тук е 5 плюс минус 5 плюс 7 е 2 и се получава 8 плюс х. Не е зле. Това беше С, да направим Е. Имаме 4 по m плюс 7 в скоби минус 6 по 4 минус m в скоби. Нека приложим разпределителното свойство. 4 по m е равно на 4m плюс 4 по 7. Можем да го направим по два начина. Нека го направим по този първо. Имаме минус. 6 по 4, 24. 6 по минус m е минус 6m. Забележете, че можеше да го умножа по минус 6 и да имам плюс тук, но аз го правя. Иначе първо умножавам 6, а после с минус 1. Това ще стане 4m плюс 28. След това разпределяме минуса. Това може да го разглеждате като минус 1 по това. Минус 1 по 24 равно на минус 24. Минус 1 по 6m е равно на... По минус 6m е равно на плюс 6m. Сега събираме неизвестните. 4m плюс 6m равно на 10m. След това известните. 28 минус 24, това е 4. Да преминем надолу. Използвайте разпределителното свойство, за да опростите следните дроби. Пак ще ги направя през едно. Първото е 8х плюс 12 в скоби върху 4. Причината да искат да използваме разпределителното свойство е, защото делиме всичко на 4, за да го разделим цялото на 4, всяко от нещата делим на 4, може да го разглеждаме и като 1 четвърт по 8х плюс 12. Двете неща са еквивалентни. Тук делим и двете на 4, а тук умножаваме и 2. Ако го направите по този начин, това е същото като 8х върху 4 плюс 12 върху 4. Това е 8, деляно на 4 ще бъде 2х плюс 3. Това е единият начин. Или може по този начин. 1 четвърт по 8х е 2х плюс 1 четвърт по 12 е 3. И по двата начина получаваме еднакъв отговор. Имаме 11х плюс 12 върху 2. Същото можем да го напишем като 11 втори х, ако искаме, плюс 12 втори или 6. Да направим още една задача. Това изглежда отпред. Минус, имаме минус отпред. След това 6z минус 2 върху 3. Можем да го разглеждаме като минус 1 трета по 6z минус 2 в скоби.
тези са равни. Нали? Това е минус 1 трета. Може да си представите единица тук. Минус 1 трета по 6z минус 2. След това просто прилагате разпределителното свойство. Минус 1 трета по 6z е равно на минус 2z. След това минус 1 трета по минус 2, 2 минуса правят плюс, получаваме плюс 2 трети. Минус 2z плюс 2 трети, готово.